Това е стенограмата от заседанието на Националния координационен съвет на Съюза на демократичните сили от 14 януари 1997 година. На четвъртия ден след началото на протестите, четвъртия ден след 10 януари, четвъртия ден след ежедневните митинги и шествия от НДК до Александър Невски, в който се предлагаше зад гърба на протестиращите, зад гърба на студентите, зад гърба на стачкуващите, Съюза на демократичните сили да направи програмно експертно правителство с Георги Първанов и с БСП. Кой го предлагаше това? Кой настояваше за това? Ръководството на СДС, начало с председателят Иван Костов. Тук са публикувани изказванията на всички участници в тогавашното заседание. Докато не си кажем миналото, докато не си разкажем истината за това време, докато не си разкажем за задкулисните договорки, винаги ще чакаме БСП и ДПС да чакат раждането на онова дясно, с което ще могат да се спогодат.